Добре дошли в личен ефир Терапия в живо време. Това не е просто подкаст. Това е пространство за истинските разговори. Тук сваляме ролите, професиите и публичните образи. Тук искаме да стигнем до човека, зад всичките му маски. Срещаме се с хората от културата, медиите, изкуството, бизнеса, за да говорим не само за успехите, а пътя до тях. За избора, за цената, за вътрешните победи и за моментите, в които човек се губи и отново се намира. Личен ефир е силата на вътрешния свят. Днес мой гост е Орлин Баев. Той е психолог, терапевт с дългогодишна практика в областта на психологичното консултиране и личностното развитие. В работата си той поставя акцент върху изграждането на вътрешна устойчивост, осъзнатост и личностно израстване. Подходът му съчетава професионална експертиза, емпатия и уважение към индивидуалния път на всеки човек. Основната му мисия е да помага на хората да възстановят връзката със себе си и да намират по-здравословни начини за справяне с житейските предизвикателства. Но днес искам да срещнем човека Орлин Баев. Детето, момчето, което е бил, пътищата, през които е минал, битките и начина, по който самият той намира сили да остане цял, когато всеки ден се докосва до човешката болка. Добър ден на... Аз благодаря за това представяне. Космонавта, Йоана, господин Баев. Както ти казах, ще съм искрен. Не ще да влизам в балони, не ще да влизам в едно бля-бля, което го мога. Ама неща. И аз не го искам това, да. Неща да надувам дъвки за балончета, да представям нещата социално желателно, коректно и да се преструвам. Много се радвам, няма да крием, че ние се познаваме, че аз съм твой пациент. Клиент, ти пациент. На групи си идвала, иначе лична терапия не си идвала, да. Групите, те са ми най-интересното занимание и там всъщност благодарение на теб и на пътя, който извървях в групите при теб, се роди личен ефир. Така че ти си моят ментор, за което благодаря искрено за създаването на този прекрасен сценичен формат личен ефир. Така, Орли? Здрасти. Здрасти. Какво беше детето Орли? Разкажи ми като дете. Той сега е. Това дете, то не е хубаво и да изчезва. Имаме една илюзия, че то трябва да порасне и вече да сме големите дървета, някакви такива стегнати и сухи. Не. Ако го загубим, ние губим жизнеността, тази любознателност, игривост, да ни блестят очичките и да се кефим. Така че то е и сега. И аз смея да кажа, че отвътре си, ако не се видя в огледалото, че съм на 55, си ми е много живо това детенце вътрешно, което иска да скача, да играе, да бяга, да танцува, да се спъва, да пада, да става, да се учи от опита и да му е интересен този живот. И то е много живо в мене. И смея да кажа, нали, че през личен опит и през не знам колко много часове психотерапия лична, доста съм работил с това вътрешно хлапе. Сега в този момент мога да кажа, че ценното ми е не какво е било, а какво е сега вътре в мене. Защото тези ми години, още от малък там, зекване и този трети родител, пелтеченето ми е един тиранин вътре, който стои и ти казва постоянно: ти не струваш, не ставаш, ето виж другите как могат, справят се, говорят, а ти не можеш, защото си слаб, защото си нищо. И затова айде опитай се да те видим, айде да. И ти се опитваш, опитваш се. Разкажи ми... Аз съм мазекващ, за това говоря. Извинявай, че ще те прекъсна. Разкажи ми как се случи. Аз имам други приятели, които заекват и го работят това нещо. Получи се от нещо или така се раждаш? Заекването принципно има много типове, но моят тип е наследствено и неврологично. Тоест има зони в мозъка, които не процесират речта добре, вернике, брока в лявата страна.
Мозъка опитва да прехвърли в дясната и долу базалните гангли и малкият мозък не успяват да процесират речта, праксиса, не успяват да я произведе, защото не успяват да се декодира добре, така че да излязат думите нормално. Se получават тези блокове, тикове, които са тонични, клонични, солон. Чакай, обясни го на прост език, защото прост език, тук повечето хора, които ни гледат... Пелтеченето какво е? То е запъване и искаш да говориш, искаш да си кажеш, обаче не можеш. Искаш да разкажеш виц и започваш и то не излиза и какво става? Става неадекватно и получаваш едни сигнали, ти си неадекватен, ти не можеш да се впишеш, включиш мълчи и избягай навътре си в някаква вътрешна реалност, защото тя е не рискова, защото вън ще се изложиш и там навънка боли. Вънка е гадно, вънка хората няма да те приемат, иди навътре в фантазията си. А как започна да го работиш това? Смисъл, искам да кажа... Никак си, да дълго време... На доктор или как около започна? 30 години от живота си, никак си. Просто... Ти си затворен в това. В компенсации живеех да го отричам. Аз не съм това зекване, аз съм нещо друго, това не съм аз съм някой друг. Това е така наречения механизъм на отричане. Живеех в един фалшив образ, аз съм нещо друго, аз съм той, който може да говори, аз съм той, който е приет. Страх ли? Какво е това? Страх? Пили се, ядели се? Няма страх, но това беше фалш. И над 3 десетилетия живях в такъв фалш до средата на 30-те си. Когато почнах да уча психология, почнах да се опознавам и така нататък. Добре, ще стигнем и до това. Кажи ми, аз знам за теб, ти си минал през много професии. Масажист, по корабите. Соткар, по корабите, разкажи, басбой, сервитьор, в Канада строител, изолатор, градинар, дори в селското стопанство съм работил в Канада и кравички съм доил и какво ли не, много неща съм работил. Сега от 21 години съм само в психологията, в менталността и сърцатостта и имам малко нужда сега от заземяване. Добре, излез сега от това. Чакай да се върнем преди психологията. Миналото е сега, разбираш ли? Разбирам, но искам за хората, защото ти си в момента табела, емблема. Не съм Йона. В съзнанието на много от хората ти си голяма работа. За мен това е някаква псевдология фантастика. Никога не съм се виждал за такъв, никога не съм се приемал за такъв. Обаче ние другите, които имаме честа... Аз знам, че не обичаш помпозните приказки, но ние, които имаме честа да се докосваме до теб, искаме да разберем как стигна ти до това място. Какъв беше пътя? Разкажи, през какво премина? Пътя е през тези травми за отхвърляне, за неуспех, за нищожност, които мъчиха и горяха отвътре дълго време и живеех в Канада, живяха 2 години на едно много прекрасно място в скалистите планини. И тогава започнах да се питам какво искам да правя с този живот. Искам ли цял живот да съм тук градинар или да строя къщи, да дърпам жици и да ги прокарам нулата и фазата. И искам ли цял живот това? Или искам нещо друго? Аз за това ли ставам сам? И започнах да се питам. И тогава се питах, а защо си в това? Какво те е спирал отвътре? И тогава не ходех на психотерапия. Дори не бях чувал какво е това психотерапия. И започнах сам да се анализирам. Какво е това, орлине аджаба, което те спира да живееш, да те има, да си силен, да течеш пълноводно. И какво е това? Какво е това? Я да го видим какво е това. И как се срещна с терапията? И започнах да бъркам навътре, да общувам с това, което преди не исках да видя, да спуквам балона на фалшивото аз, на фалшивия аз образ. И да отивам към болките, травмите и да ги виждам и да ги усещам. И реално на дело, поведенчески, почнах да се предизвиквам.
да заставам пред хора и да пробвам да говоря. Що тогава беше пробване само. Тогава четеше ли нещо, някаква литература? Не, да застана пред хора и да опитам на някаква тема да говоря. Не. И си спомням в Канада, застанах пред едни 70 човека и опитах така да говоря нещо, да опитам да говоря нещо. Там по моите теми, които ме интересуваха още от тогава. И то беше мъка, то беше не ще да излиза речта и една дума по 30 мига, секунди, за една минута няколко думи само казани, мъка и стегнато си тико и целия си един гипс, един възел, който се усуква и ни излиза думата и още борба с какво? Със самия себе си, с сянката. Борба. Обаче продължих да го правя това нещо. Продължих там, като се върнах тук да уча психология, разни реферати, разни презентации и продължих и след всяко такова заставане пред хора се депресирах жестоко. Защото всичко, което беше долу, се вадеше, не ставаш, не строиш буклук, изрод. Всичко това се вадеше много силно и ми се налагаше да го виждам, да го осъзнавам и да стоя в това нещо. Тогава не знаех, че всъщност съм бил в едно комплексно посттравматично стресово разстройство. Едния травми, които цял живот съм ги трупал, които постоянно се вадят през едни емоционални флешбекс, се нарича. Един стимул от реалността, че се излагаш за пореден път и то пак се вади цялото нещо. Не ставам, не струвам. И това е вътрешно преживяване. Външно не се вижда, нали? Външно маската. Обаче вътре, то крещи отвътре. Избягай. Не говори, не се показвай. По-добре е да те няма и така нататък. И как намираш школата? И изобщо, какво записа? В университета ли? Какво? Как дойде това? Ученето ми в НБУ на психология минах я цялата психология за 2 години, 4 за 2 и ми беше много лесно, защото цялата психология, теория ги бях вече преживял отвътре, през моя си опит, през моя си живот и ми бяха piece of cake. Защото не ми беше теория. Цялата психоанализа ми беше един дълбоко преживелен, не абстрактен опит, а преболян. И я разбирах и ме вдъхновяваше цялата психоанализа и психология. А в НБУ има много силен акцент на психоанализата специално. Mm-hmm. И ми беше много приятно. И тогава това ми помогна и да се разбирам, да се виждам по-добре, да поставя този си опит в някакви теоретични рамки, коловози се пак. Mm-hmm. И да се видя през някакви призми, които да разбера, че са вече присъстващи в този свят, че не е всичко да минава в мен през личния ми опит само, но че вече е преживяно, че вече е обрисувано опита на болката, травмата, какво представлява травмата и как се минава през нея, че вече има школи, вече хората са разсъждавали по тези неща. Да. И така. И ми помогна ученето на психология, но осъзнах и още нещо, че главната психология е в самия живот, не в университет. В самия живот, в гърча. Опита. И то бих казал в трудния опит. Там, където не успяваш, където не знаеш, където ти се налага да си вътрешно сигурен посред външната несигурност. Такъв опит. Задължително ли един терапевт да е минал през трудния опит, за да бъде добър? Ако е минал през такъв опит, такива и хора ще му идват, които му резонират с болките и травмите, които вече е минал и ще работи по-тежки случаи. Ако не е минал, ще му идват такива, които му резонират с това, което е. Просто да си приказват за кой е погледнал, как е погледнал и как да го спечели и така нататък. Има такива колеги, неопределен пол, много. Тоест, не че е задължително, има си за всеки пасажир влакове, за всеки влак пътници и нищо не е задължително. Спомняш ли си първия пътник вече като терапевт, който, искам да кажа, пациент? Спомняш ли си
Първият ти клиент или пациент, как се казва? Клиент, може би, извинявай. Виржиния беше. Виржиния. Преди 20 Захариева? години. Не, тя е тази колежка. Не. Не. Една жена. Да. Виржиния. Тогава първия ми клиент го приемах в апартамента си, където живеехме с съпругата си в Младост 1. И една сесия ми продължаваше няколко часа, толкова се вживявах и стараех. И ми беше таксата тогава 10 лева за тези няколко часа. Но се свръхстараех така да потъна в човека съдбата, да помогна на Макси така. И видя ли плодовете? От Виржиния? Не. Да. Не, разбира се. Защото това е едно прехранване, което тогава го правех с цел да си докажа, че ще стана и така. Не. Кога Нямаше започна рамка, да нямаше става? граница. Кога започна да се случва процес? След това си наех едно кабинетче, 9 метра квадратни на един на паркинг, всичко бучи отвънка, шуми, като завали дъжд и една така дупка отдолу имаше и влизаше вътре вода. Е толкова едни хлебарки лазиха по стените и се оказа, че това на никого не му пука. Пука му за човека, който стои пред него и дали наистина се върши работата. Това е. И до сега е така. Аз дори да сега да работя в някоя маза на една камара от въглища, пак ще имам клиенти. Защото хората идват заради нас, не заради обстановката. Тя е 5%. Гледаш ли си часовника? Гледам го понякога, защото има друг човек след това. Няма как. Мятам по едно око. Ние сме в тази реалност. Не сме в някаква междинна фантазна реалност. Колко трае твоята консултация? Час, но някога отива час 15-20 минути и си оставам винаги мъничко време, колкото да си взема малко въздух и след това другия човек. Да. Има ли значение, когато на клиента не му достига това, кое е малко това време? Значи, ако не му достига, виждаме какво е. Някога това му викаме разговор на вратата. Тръгва си човека и само чакай сега да ти кажа. И на вратата още 20 минути. Това говори вече много за самия човек, че има размития граници, че сам самия не може да си ги поставя и че нарушава границите на другия. Което говори вече и за възпитанието му, за това, което е вътре в него самия и се проговаря и това става част от процеса на психотерапия и го ползваме. Колко често е полезно човек да прави консултация? Веднъж седмично, веднъж месечно, 2 пъти, 3 пъти? Обикновено е веднъж седмично, като се види, че човекът вече може да си вземе личния процес в свои ръце, защото това е целта. Човека сам да си се лекува, сам да си е психолог, не да е зависим от нас, се намалява. 2 пъти месечно, веднъж месечно, месец почивка, 2-3 контролни срещи, ако има нужда пак няколко виждания, но целта е човека сам да има достъп до себе си и да умее сам да си е психолог. Не да чака на нас. Не е целта да ни идва 50 години и да е зависим от нас. Не е това целта. Аз лично, като видя, че човекът вече е готов за това, режа. С любов, разбира се, но го оставам да порасне. Защото иначе го държим в една детска позиция на незрялост, а ние стоим арогантно над него като един родител, не позволяващ на човека да си литне и да си вземе живота в ръцете. Удобно ли е така да споделиш случаи, които теб лично са те разтърсили? Те са хиляди. Аз през тези 21 години съм работил с хиляди хора. Нещо, което ти идва така на първо четене? Скоро това ме е в съзнанието. Един клиент, който с меланома, с разсейки цялото тяло, и мозъка, и белите дробове, и черния дроб, навсякъде кости, отива в Израел за много скъпа процедура, стотици хиляди, и го снимат на PET скенер и се оказва, че цялото нещо, всички метастази, целият рак, всички тумори ги няма. Да. И тук някой ще каже,
чудо, аз не вярвам в чудеса. Не вярвам в чудеса. Има си връзка между причините на по-високо ниво, доколко имаш любов, доколко нямаш, така да го кажа, смисъл любов. Какви са психическите причини, как те правят една микро или по-макро лезия в мозъка и оттам как тръгва в тялото един процес. Като цяло болестта, целта и не е да ни убива, целта и е да ни учи. Сега, аз не казвам, че в психотерапията работя с това. Преди време си мислех, че и това ще го правя и че няма да съм като ординарните там, които се занимават с панически атаки, хистеричност и депресивност, но че ще лекувам тежки случаи. Оказва се, че не е толкова лесно и че ако се получи такова нещо, някога стават такива неща. Но нека нито да абсолютизираме това и да го дигаме на пиедестал, ние тук великите лекуваме, не. Нито пък да влизаме само в свръх приземеното, сухото. Някога стават такива пробиви и то не е заради нас дори. Човека се научава да се заявява, да не е гълта, да си махне автоагресията някога. Тук има сериозна причина да му тече потока на живота през него по-зряло и здраво и някога се получава такова лечение. Но то не сме ние, не дори и той. Той е някак си има по-големи неща в този живот. Просто споменавам, защото питаш. Други случаи. Имал съм някога клиенти, които са толкова брилянтни, толкова шарени, че аз седя и се възхищавам на ума, на брилянтността, някакво IQ 160. Имал съм членове на Менса, които невероятен ум, аз много обичам високия ум, вдъхновяваме. Седя и аз се чувствам като едно трабанче такова, което кара зад кажи един хубав автомобил там. Някой скъп автомобил хубав. И давам зор там нещо, обаче пуша там отзаде с моето IQ някакво там. Но това много ми харесва и много ме вдъхновява. Плюс шарени, богати на душевност, на характерови нюанси от тук. Една картина, която постоянно тече и се движи във всеки момент, защото това е всеки клиент във всеки час. Много богато, много шарено. И аз някога се възхищавам и се уча от моите клиенти на богатство, на шарения, на сила, на преодоляване. Те самите ме изумяват често. Тоест, това е взаимен процес. Взаимен процес. Значи няма никак да сме добри в терапията, ако не ни харесва тая работа, ако не си обичаме клиентите, ако те не ни вдъхновяват. Хубаво е да се чувстваме в присъствието им радостно, да ни харесва, да го работим това. Искам друго да те питам обаче, защото аз съм била свидетел в една от групите. Как събираш една майка, която току-що е загубила сина си тинейджър? Mm-hmm. Какъв е подходът? Не я жаля. Кажи ми как. Да жалиш е да пренасяш своя си страх, че и ти можеш да си в такава подобна ситуация. Не я жаля въобще. Какъв е подходът? Но я обичам. Обичам я и подходът е, че това ти е дал живота. Минаваме си през етапите на скърбението. Разбира се, някога по-бавно, някога по-бързо, гневим се. В началото отричаме, гневим, после правиме бърганинг, там пазарим се, реструктурираме, депресираме се лекичко, докато влеземе до едно приемане. С какво се пазарите? С живота, с съдбата човека влиза в това, че е жертва, влиза в това, че защо на мен, защо така се случи. Малко по малко стигаме до по-високите неща, че който не се е родил, той не е умрял, че има по-големи закономерности, че не е винаги дългия живот най-голямата ценност, но ценния живот, смисления живот. Стигаме до едно приемане. Да приемем, то не е да сме съгласни с това, което е станало, но да отидем в една по-висока позиция на души и оттам от тая позиция на души да видим, че няма смърт всъщност. Няма смърт. Това е една илюзия на окованите съзнания, които ние вярваме, че сме от раждането до тук.
забравяме, че сме за малко, че сме на гости в този свят и този живот и че сме тук като учебен процес, а не да ни е само мекичко и лекичко. И това, но не само. Кои са твоите ментори? От кого се учиш ти? Уча се от много хора. Уча се от великите учители на човечеството, уча се от една камара психолози, от най-се школи. Ходя постоянно на лична терапия и сега ходя при една колежка юнгианка. Ще й кажеш ли името? Удобно ли? Диана Петрова. Сега ходя при нея. И така. Какво работите с нея? Тоест, каква е работата? Върху този казус, който ти казах, от няколко месеца така преживяваме несериозни процеси на тежки ситуации на очерняне. На школата на мен, към които се присъединиха всичко и всеки, който някога ми е имал зъби, всичко, което някога съм бил, защото работя с много душа и много сърце, а това не се харесва на много хора. Като имаш любов, тя не е моя, тя е на живота. Като обичаш, като имаш светлина, това не се харесва на много. Това разбунва много сенки на много хора. Защо ти се дава това нещо? За да ми се изкара всичко дълбоко, за да падна, защото някога не е хубаво да си само в възход. Аз от 21 години само възход. И сега ситуацията ми е малко да се свия. А ако останеш 21 години в обратното на възход? Бил съм, дори повече, като по-малък. То също си има своята стойност. Стига в даден момент това падение да бъде прегърнато и да бъде преобразувано. То е налягането, което прави от графита диамант. Но ако до безкрай се стои долу, става на разложение. Тоест, защото може ли умираш, не покълваш и не прорастваш. Но това отиване долу е много ценно. Да се свиеш, да паднеш малко, да почувстваш, че си малък, че си смъртен, че си нищо и да го приемеш, да си изкараш дълбоките сенки. Това изисква много непривързаност, не захващане, не прилепване, не закаченост за външното, за успеха, за че си някой и да останеш долу. И тогава остава истинското. Остава една вътрешна истинност, която поддържа цялото нещо. Една вътрешна сила и сигурност, само за която можеш да се хванеш. И това е ценно, много е ценно. Аз гледам да не роптая, да благодаря. Защото деца вика, целият живот е един разговор ще го кажа директно, с Бога. Целият живот е един разговор с Бога. Всяка ситуация. И както казва Сергей Николаевич Лазарев, не е добре да си блъскаме главите в стената на ситуацията. Хубаво е да видим, че не случайно ни се дава тази стена и да се учим от нея. Да се учим от това, към което води в нас. То не ме обявиха, че съм любовник на... Аз не, че не харесвам жените, безумно ги харесвам, ама точно пак там, където ме набедиха, нищо няма. То право безумно. То къде ли не ме намесиха, къде ли... И то нищо. Аз така си стоя и някакви атаки, не искам да казвам. Добре. Но то атаки от някакви безумни просто, което роптах малко, защото съм малък човек и след това си казаха ми благодаря. Благодаря, защото остава в мене и около мене само истинското. Окей, не се съпротивлявам, готов съм, ако трябва да лепя плочки. И това се уча бързо и да редя паркет. Няма проблем, каквото такова. Да бъде волята на живота, уча се. И ползвам цялото нещо, през което минавам сега, което не е леко. Много е плутоново. Много е или смърт и трансформация, или се заминаваш. Важна ли е духовната хигиена да бъде на нивото, както е физическата хигиена? Важното е, ама не е хубаво да сме прекалено чисти пък от друга страна. Дето се вика, ако водата е прекалено чиста, няма риба. Хубаво е да е малко мътничка водата. Хубаво е да удариш едно винце. Хубаво е да издивееш на дансинга малко. Хубаво е да иззабушиш малко.
Хубаво е да издивееш малко. Не да бъдеш някакво изрядно, ригидно, точно нещо, живеещо по критериите на господин Хикс или кой си там учител. Не. Ние сме хора. Значи, чистотата е хубаво нещо, ама прекаления светец и Бог не е драг. Добре, искам... Аз не пия вино, by the way, пия уиски. Гледам да не е прекалено, но си позволявам понякога. А какви наркотици взимаш? Никакви. Наркотици не вземам. Имам 3 цигари марихуана през живота си. И не ми беше нищо, все едно една бира съм пил. Искам в този ред на мисли да те насоча към една тема, която лично мен много ме вълнува, за зависимостите и музикалната гилдия, обаче в световен план. Защо толкова големи звезди, като Майкъл Джексън, Джордж Майкъл, Уитни Хюстън, не успяват да се справят с известността си, с това, че те се издигат на ниво, съжалявам, че го кажа, на ниво Господ? Защо те не успяват с това да се справят? Защо придобиват зависимости и в крайна сметка всичките имат фатален летателен край, който сами си го причиняват? Летален. Може ли да... Как се казва? Аз съм артистка. Да. Го казвам така, че да стане ясно. Какво е това? Артистичността, принципно, си ходи с чувствителност. Често с лека хистеричност. И е хубаво да има малко, защото това е да се покажеш, да ти има, да искаш да си на сцена, да блеснеш малко. Това е хубаво в някакъв малък мащаб, но в малко по-засилен, както е и талантливост, така е лека или по-голяма лабилност. И в тези арт среди често тя се наблюдава. Но това не е нещо лошо. Защо казваш някои не успяват да балансират с това нещо? Защото не виждат, че са едни фалшиви идоли всъщност и да не успяват да спукат балона на този фалш. Примерно ще ти дам пример с Киану Ривз. Той успя. Така като го чета някъде, успява да стихне, да се смири, да е долу в това, зад този балон на големите пари и голямата прочутост, да стихне долу и да бъде малък, да бъде обикновен, да бъде шматка, да бъде никой да го признае пред целия свят и то не като фалш. Защото и това може да бъде един прикрит нарцисизъм. Аз съм шматка, аз съм нищо. Не, истински. Как ли? Чрез една искреност към самия себе си, чрез едно самоспукване на въздигащия надут балон от нарцисизъм, който и света държи да ти е надут. Защото света масово се възхищава на такива. Надътите, които да искат да блестят. Тълпата, принципно, нейното влияние, нейното внимание не е показател за успех. Има ли общо с заземяването, за което говори учителя Дънов? Отиди, прекопай една градина, отглеждай цветя, разхожи се в гората, катери. Има ли нещо общо с нещо повърхностно, да. Да копаеш, да се заземиш, да ходиш бос, да, хубаво. Да се възхищаваш на природата, да. Но това е отвън. Истинското заземяване е да се заземиш в едно смирение вътрешно, да отидеш в пръста, вътрешно пръста, на слабостта си. И да не се свениш да копаеш там троскота на вярванията си, пълни с ужас и болка. Как ли? Има си пътека, съзнание, подсъзнание, има за това цели школи по психотерапия. Да направиш тази връзка съзнание-несъзнавано, да видиш, че е в тялото ти, да изкопаеш тези троскоти вкоренени дълбоко, т.е. тези програми, носени от възпитание, как почваш да копаш с една лопата и почваш от рода още програми, които живеят в нас. Лопата, това е едно насочено внимание, едно съзнание насочено към навътре, което все повече почва да вижда какво има там вътре и това несъзнавано да става съзнавано все повече. Тоест пак трябва с терапевт да се работи, това ли? Не задължително. Аз лично казвам, че живота не е за психотерапия, за живеене и че ние в психотерапията можем да помогнем, докато човека се научи сам да си вижда какво е вътре, да си обработва тая психична нива, за да растат от нея добри плодове. Кажи ми къде но не до безкрай. Сам да си е
градинар на самия себе си. Не ние постоянно да му казваме тук копай, тук съди, тук прави. Не. Искам да попитам, къде се корени проблема на хората с зависимости? Вярно ли е, че това е липсата на любов към себе си? Общо казано, да, но това е едно клише, което е свръх обобщено и замазано казано. То винаги има или любов, или страх. Това е целият живот тук. Като цяло зависимостта е едни незадоволени базисни потребности, които, тъй като не са задоволени, са счупени до травма. И тази травма, като не се вижда, се отива до едно външно сурогатно задоволяване чрез зависимостта, което е сякаш имам нужда от вино, сякаш имам нужда от алкохол, от белото си там, от рулетката, от машинките, от жените, мъжете, каквото е там твоето, или от храната, хладилника, искам още. Имаше една картинка, един така отваря хладилника с едно такова шкембе и пише там: всичко, от което се нуждаеш, вече е в теб. И той го е изял всичко, хладилника няма нищо. Какво е зависимостта? Незадоволени потребности станали на травми и едно бягане от тези травми навън чрез едно замазване с веществото, поведението. Виждаме го това, анализираме се, наблюдаваме се. В същото време почваме да се лишаваме от това замазване на зависимостта, примерно в общност за зависимости и така. Тогава почваме да треперим вътре, да ни е страх. Но това е много ценно треперене. Абстинентно такова. И то не е страшна физическата абстиненция, но психичната, защото тя може да продължи години. Ако само механично махнем зависимостта, тя пак ще отиде на някъде. Пак ще отиде към нещо друго. Махаш цигарите, отиваш към храната. Махаш алкохол, отиваш към жените. Махаш белото, отиваш към работохолизъм. Отиваш към работиш по 20 часа на ден, защото да си докажеш. И нямаш личен живот, и нямаш нищо. Какво махаме тогава в такъв случай? Махаме робията от това да сме невежи. Виждаме какво стои вътре, какви са ни травмите и започваме да ги обичаме, да ги лекуваме. Виждаме, че са едни наранени емоционални парчета в нас. И че самото лишаване външно поведенчески от зависимостта вече ни води към тези травми. Като ги прегърнем, като се грижим за тях, те стават вече на задоволени потребности. Вътрешно, психически, духовно, социално, професионално по всякакъв начин. Задоволени потребности от какво? Принадлежност. Най-вече. Заедност, сигурност, любов, искреност, погалване, приятелство, племе, среда. Ние, да сме заедно, да си помагаме, да усетя, че не съм сам в този живот. Задължително ли да живеем заедно, да не живеем сами? Ако сме силно изявен на шизоиден характер, да живеем сами си е нашето нещо. Но ако не сме, е съвсем нормално да си имаме своето пространство, граници, но да сме и ние, да сме и заедно. И това е най-голямата, най-въпиющата нужда на съвременния човек, че много забравихме да сме заедно. Много си я пишеме на социалките, обаче сме малко ние и заедно в реалния живот, там където можем да споделим, да се поканим на гости в нас, на ресторанта, да си влизаме. Така, без дори да се обадим, което беше нормално някога. Аз си ги спомням. Защо е толкова трудно на хората? Защото сме се изолирали от страха си вътрешно, което го поставяме навън в хората. И как така ще ми влезе някой? Такива сме се наежили, капсулирали сме се и сме се направили апартаментите и автомобилите на едни защитни барикади и стени. От какво всъщност бягаме? От страха си вътре. Когато този страх бъде прегърнат, виждаме, че то е много хубаво да общуваш, да отидеш на една псия група, където ставаш приятел с другите хора в тая
социална групова динамика и че е много хубаво да си заедностен, да си принадлежен, да си като в едно племе от амазонка, където е съвсем нормално да общуваш и че като се задоволи тази потребност от принадлежност, а тя е ядрената, тогава и си много по-сигурен, много по-спокоен, много по-малки неща ти носят много по-огромно удовлетворение. Добре, а какво се случва с психиката, когато си наблюдаван, оценяван и разпознаван? Аз не съм в тази позиция, аз съм малка въшка. Принципно говорим. Ако си в това смирение да си изкараш вътрешните баки, ще го кажа с една наша хубава думичка, без да се притесняваш от тях, да ги покажеш, без да се преструваш, става това, че окей, да не се криеш, не задоволяваш имидж. Това става и това не ти пречи. Ето пак давам за пример Киану Ривз. Но ако рубуваш на това да си прочутия, известен, то е съгласяваш се да си в една високомерна, нарцистична, горделива позиция, която бяга дълбоко от нещо, което почва да отида все по-навътре и надолу и става все по-параноидно. Да не падна, да не съм в провал, в очерняне, в отхвърляне, в унижение, в излагане на всяка цена. Да съм отгоре, да съм печелившия. Което все повече разцепва, все повече любовта я няма. Защото любовта не бяга от мълкостта. Любовта приема мълкостта. Любовта толкова приема една мушичка, колкото и всеки човек и всеки гений. И не ги дели, това е повече, това е по-малко. В любовта прегръщаш навътре. В любовта не бягаш от трудното. И затова аз ти казах, че искам да съм искрен тук на този подкаст. Не за което благодаря. Да отивам в някакви фалшиви надутости. Неща. Кажи ми за Елеазар Хараш. Елеазар като човек, като Пети от Варна, си е човек с неговите си плюсове, минуси, баяси и това, което е, но като душа е нещо величествено, нещо прекрасно. Елеазар се запознах с него 92-а, още след казармата, като му ходих на лекциите Вие сте от един град. Във Варна, да. И тогава го почувствах какво величие. И след това съм го виждал, ходил съм при него да си говорим в 90-те. И от тогава до сега, и след това, още веднъж съм го виждал само на живо, като седнахме и си поговорихме в едно барче и това беше. И аз нямам нужда от повече. Знам, че ученето си е мое. Не чакам някой да ми дава отвън на готово. Стигаме така веднъж 2 пъти през живота. Това е. Така. И не го и въздигам. Виждам му това, което е като човек и не си правя някакви илюзии, защото всички живеем през тела и те си имат своите си особености. Но зад това го виждам и като един прекрасен дух. Орли, разкажи по-скоро за твоите начини на пречистване. Аз знам как отиваш на някакви места, мълчиш с дни, не се храниш. Разкажи ми за тези твои пътища. Това са външни неща. Напоследък 4 години ходих на едни на преживявания, които се казват Vision Quest. Първия път 4 дена, после 7, после 9, после 13 дена, в които не ядеш, не пиеш, малко поумираш, но ако не поумреш, уж да стане една трансформация. Но за мен това не беше кой знае какво. Да, много красиво преживяване. Но то какво като не ядеш, не пиеш? Ти си в самата природа, сам си, нощем минават разни лисички, вълченца, меченца и там каквото минава и ти се кефиш. И това не е кой знае какво. За мен това беше удоволствие. Огромно удоволствие. Въобще не го почувствах като някакво голямо изпитание. Не. Беше ми много готино. Имам тук едни подготвени 20 въпроса, разбира се. Няма да минем през всичките. Но те са ми дадени от теб. Въпроси, които са много специални. Те не са мои, бяха на някаква те са ми мацка, дадени, те са забравих, от една от твоите ученички пак, да. Но въпросите
от терапията "Попитай сам себе си" на Иляна Смилянова. Аха, да. Кое разгаря вътрешният ти огън? Като махнем на по-външно ниво красотата и естетиката, проявена по всякакъв начин, включително жените и красотата по всякакъв начин, изкуството, което обожавам, просто една хубава картина, една хубава музика, един хубав театър, направо летя, като гледам една хубава сценка. Аз самия се вживявам и съм на сцената с актьорите и отвътре всичко пее. Това да. Но това е по-външно. По-външно е. Истинското е, което ми пали огъня, да се преодолея. Да се преодолея, да направя един скок вътрешен, би го нарекал квантов скок и съм го правил през живота си неведнъж. С преодоляването до някаква степен, нали, на зекването. То не е само зекването, то зад това са камара от болки, травми. Имаме някакви болести, там преодолени уж, нали, и колкото рекал шефа. И сега ми предстои това, което споделих преди малко. И го усещам с цялото си същество, че това ми предстои да стана още по-зрял, ама не някакъв сухозрял изтокан. Не, жив, обаче с огън, който гори отвътре на още по-високо, дълбоко цялостно ниво и го усещам с цялото си същество. Това ми предстои. Ако не го мина този урок, бай просто. Ти отговаряш на следващия ми въпрос: в какво състезание искаш да се включиш? Със самия себе си. Ето това. Със самия себе си, не с другите. Другите света, за да ти пляска тълпата, това е така илюзия, така света. Не, със самия себе си. Всеки ден малко по-добра версия на себе си. Както казах, имам в мене от всичко. Не съм въобще някакво идеализирано духовно там нещо си. Не съм. Много ме влече духовността, но все повече пробвам да я приземявам. Сега, примерно, гледам Семейство Сопрано. Не го бях гледал. 6 сезона. Стар филм от 2006 приключва снимките на 20 години филм. Препоръча ми го клиент. И аз дълго време викам, тук някакви мафиози. Така ми харесва този филм. Тони там, този персонаж. Така ми помага да си прегърна невидените сенки в мене, да си прегърна мутрата в мене, да я прегърна и не да бягам от тази мутра, но да я прегърна, защото иначе отива настрани, отива към агресия, отива към една сляпа сексуалност, която иска да изгори, аз имам тази част от себе си. И това е, бих казал, една здрава духовност. Истинска, приземена, не да бягаме от нашите сенки, не да бягаме от нашия мрак, но да го видим, да го осъзнаем и да го интегрираме. Както казва Юнг, пътя към просветлението не е да си представяме някакви светли образи, но минава през вътрешния ни мрак. Добре, виждаш ли или ти се привижда? Да ти се привижда е да живееш от фалшименто, да живееш от илюзия, да живееш от какво ти е вкарал света, да си прочутото там плашило, което стои на екрана или там някъде. Не. Да виждаш е да гледаш и да виждаш от дух и душа, да живееш истински. И все повече искам това за себе си. Добре, избираш ли или те избират? Избирам, но така правя, че измежду тези, които ме избират, аз да избера. Това е закона на някои го наричат съблазняване, други привличане, трети синхронни водене в NLP, но да, това правя така, че да ме избират, аз да избера и измежду тези, които са ме избрали. Не съм фен на директните продажби, да ходя и да чукам по разни врати. Добре, с коя емоция си склонен да препиваш и да преяждаш? Страстта и гнева. Неща да го има себе си огромен гняв, който все повече се опитвам обаче да виждам и да го прегръщам. Кога
фигурата става фон? Какъв хубав въпрос. Фигурата, това е от гешталт. Гешталт психологията. Не терапия, тя е едно следствие. Гешталт психологията. Фигура и фон, фигура и фон, фигура и фон. Фигурата става фон, като отидеш още по-навътре. Като още по-надълбоко ниво влезеш в себе си. Това, което ти е било фигура, това съм аз, се вижда, че и това е една външна конструкция. Като отидеш още по-навътре, виждаш, че си нещо още повече. Още по-цялостно. Това е да се надскачаш още повече. И още повече. И аз го искам за себе си. Чудесно. Какво оставяш след себе си? Освен диря от Л, която всички оставяме, защото сме хора. Какво искаш да оставиш след себе си? Няколко усмивки в няколко човека. Достатъчно. Другото, което е рекал шеф. И най-любими въпрос. Кога по-малко е повече? Този въпрос в психотерапията се ползва при работата с личностови разстройства и психози, че там не се прилага натиск, по-меко и леко се работи и така се постигат по-добри резултати. А в личния живот по-малко страсти, по-малко алчност, по-малко безумие, лакомия и житейски илюзии и повече доволство, радване и оценяване. Повече благодарност и по-малко лакомия. Разкошен разговор. Много ти благодаря. Беше много вълшебно беше. Деца ека... Пълно, на месо, както Иншалла. казвам. Да. Да. Пожелай нещо така на себе си, на хората. Желая истинност. На тая тема съм. Дори не е любов, мъдрост. И това е отвънка. Истинно желая. Истинно, защото за много малко сме на тая земя. Истината обаче боли. Истината е убиец на илюзиите, както казва Елеазар. Истината е една трудна пътека. Истината обаче е и най-силната пътека. Аз ти казах още от началото, неща да се правя. Неща. Искам да съм истина. Това е. Истина пожелавам. За което аз изключително много ти благодаря. За мен е чест и удоволствие такъв жив разговор да се случи тук на тази маса в личен ефир. И ти желая здраве и истинност. Благодаря ти. Това беше едно чудесно издание на личен ефир. Терапия в живо време. Както казахме, това не е просто подкаст. Това са истинските разговори. Аз съм Йоана и вие бяхте свидетели на един истински личен ефир.